Когато се погледнем в огледалото, виждаме първите финни линии. Бръчки, които ни напомнят, че времето минава. Има и един друг маркер на стареене, който често пропускаме – нашата коса. Тя също старее и има нужда от внимание, от диагностика, от навременна грижа. С времето косата губи блясъка си, става по-суха, по-рядка, косъмът се свива, изтънява и побелява. Започва да расте по-бавно, а фоликулите постепенно заспиват. Въпреки че това е част от естествения процес на стареене, понякога той се ускорява от фактори като хормонални промени, липса на сън, спорт, хранене, тютюнопушене и липса на слънцезащита. Най-честата диагноза, свързана с преждевременно стареене на косата, е андрогенната алопеция. Косата не просто пада, космът става все по-тънък, по-къс и по-слаб. Стареенето не можем да спрем, но може да го забавим. Има терапии, които подхранват, укрепват и поддържат косата плътна и жива за по-дълго време. Нека косата ви да разказва историята на младостта.